Задължителната подготовка за учениците от 9 и 10 клас по теми, свързани с задълженията на гражданите по отбрана на страната, вече обхваща 190 паралелки повече от миналата година. Полковник Люсиен Тишев разказа, че през тази учебна година те са 4690, а интересът към материята расте. А че говорим за цялата страна. От тук вие може да си представите какъв огромен обем от дейности следват, след като един съвсем ограничен контингент от хора нели дава прави занятията с тия 4690 паралелки. Полковник Тишев посочи, че преподавателският състав работи в същите училища, в които е бил и миналата година, но което помага на учителите да бъдат в позната за тях среда. А на основание на докладите на Централното военно окръжие, Министерството на отбраната е създало координатори за взаимодействие. Ноус като цяло и може би това е и най-основното нещо, най-важното е практическите занятия, които се превеждат в Централния военно-исторически музей. Нали, министра на отбраната със своя заповед разреши провеждането на, на практическо занятие, нали, което е в квотата на тия пет теми, които са съответно за 9 и за 10 клас. Интересът на учениците към практическите занятия в музея е огромен сподели полковник Тишев. Знаете, там има много видове експонати, уражение, техника, нали, която прави допълнително и силно впечатление на, на учащите се младеж. Според полковник Тишев, безспорно ще възникне необходимост от издаване на учебник, но за сега се преподава по сборник, направен от Министерството на отбраната. Той е взаимстван от миналогодишния опит и на базата му са направени презентации. Всичко това е минало и през редакцията на нашите хора, преподавателския став от военна академия, Нали, така че тематиката е обмислена. Най-голям интерес при учениците от 9-ти клас предизвиква темата за подготовката на страната за отбрана. Тази подготовка на страната за отбрана тя включва и подготовката и подредбата на действията в съзнанието на младия човек нали, при едно или друго природно стихийно бедствие нали, и така нататък, и не само нали, свързано с някакви военни терористични заплахи и така нататък. Полковник Люсиен Тишев разказа още, че често часовете се посещават и от учениците от по-горни класове. Ползата от въвеждането на тази подготовка за учениците според полковник Тишев е в това, че тя запълва едно празно пространство, възникнало след като вече нямаме наборна армия.